Не с ръчички, с устичка, бабе. Айде. А така, да се ни здраво, бяло и червено. Това е такова. Халва. Хрвачка. Така. Дай малко телевизия. Ама няма спиране. Ама тук трябва да са повече децата. И на леле лета внуците, да видим кой ще рамне повече. Така се върти на кръг. Усети, че е сладко. Да се зиква. Айде. Дай да го пипте с ръката той. Не, ще ми скъса конеца и ще падне на земята. Амкай! Дай ми малко да го пипте. Не може да го скъса. Няма да го скъси. Не може да го... Дай малко. Така. Как го фана? Ще паднеш, Нено. Хвани се с едната ръчичка. Чай, че рода все корема ти излиза тук. Ти това малко корем си го снимал. Светла яла ти да държиш, че нямаш корем. Чакай. Стига толкова. Да не пречи на това? Дай му Нема спиране, викаш, амкането да продължи. Дай се да го фане се. Само да не си порежа с конеца, той няма път е остър. Знае се как го ползвате. Славко, разбра. Той всичко слага по стата, но тук вече му е слабо. С радост, айде, дед. Айде, бабе. Айде, че ще го скъсаш конеца. Айде, оп. Чао. И на точилка се слагало.